Решението на президента Росен Плевнелиев да не съставя служебно правителство беше взето, докато кабинетът провеждаше редовното си заседание. След краят му голяма част от министрите в оставка подкрепиха позицията на държавния глава, като подчертаха, че най-важното е работата на ведомствата да не спира. Част от тях изразиха очакване новоизбраният президент Румен Радев по-бързо да състави служебен кабинет. Ние сме сериозни и отговорни хора и трябва да си изпълняваме задачите и да бъдем на пост на позиция до тогава, до когато не бъдем сменени, до последния ден, който и да е той. Разбира се, се надяваме и новоизбрания президент господин Радев максимално бързо да сформира служебен кабинет, на който да предадем. Решението на Плевнелиев всички приеме, че е най-разумното възможно решение по една проста причина. Цяла България лежи в ръцете на административното обслужване. Всички издавате сметка, че до 27 декември се приключват и разплащане, и финансова година, заплатите на хората. И по време на Коледа би било престъпление, докато се смениме хората, да останат деца вика без коледни подаръци. Имаме срокове, имаме ангажименти, имаме планове. Така че решението беше днес представено от президента. Надявам се да има яснота и да се постигне разбирателство между настоящият и бъдещият президент. Ние сме отговорни хора и ще останем до тогава, до когато бъде назначен служебен кабинет. Той призова и президента Радев. Всеки момент може да бъде назначен служебен кабинет, стига той да поеме отговорност. Господин Плевнелиев постъпи като един истински държавник. Това, което каза и пландата от всички неща, за които говори, че ще станем смешни с две правителства служебни и да предава служебно на служебно в рамките на по-малко от месец, особено покрай празниците. Най-малкото спесимени няма да могат да си направят колегите, за да могат да подписват. Няма да спрем да работим, докато не назначат служебен кабинет, на който да предадем нашата работа, така че да няма трусове допълнителни в държавата.